ще се обадим на приятел. Според тебе това е най-подходящия жокер? Това е много дълъг въпрос. И докато кажеш сета хуй, той те попита два пъти. Какво казат? Кой е туху? Ху! Сътън! А! Мътън! Пътън ли каза? Не, не. И те след това ще кажеш сътън ху на 11 километра. На колко километра? Къде е това? А, чакай малко. А, да, то свърши. Мина работата, не. Освен да попитам публиката. Те са били поне 50 пъти в Сътън ху. В Сътън ху, нали? Сътън ху. Ще ги питаме ли нашите Сътън ще ги хуйчини? Питаме, пък после ще караме натам. И да ги питаме. Айде. Пък какво са... Жокер, помощ от Сътън ху. 52% са ми казали кораб. Ще се доверя на публиката, защото тя помага. А, така. Благодарим на публиката. Верен отговор. Браво.